съжалявам, че толкова време няма хляб. И какво става, хора, аз в паркинга? Съм много развълнувал, понеже отварям днеска кланчест. Стелю и той мисля, че има клип. Сега ще ви покажа какво ми се пънал. За някой може да е тъпо, но според мен става. Чуйте само да вечете. Отварям си го. Вижте. Вижте го. Гласувахме нещо просто. На Стели не ми се падна нищо хубаво. И на приятеля ми Крис, на който му играх в профила, да стане по-бързо. И тук, what? Вижте колко красиво. Вижте колко красиво. Вижте по темите. Холи моли. Повече купички съм от Стело, между другото. Тигнах ги малко. За кланчеста, нали, фармихме. Събрах ми го, аз съм на първо място. Фармих като вид. Не чакай, че погледна нещо. Какъвто с бойко е, бахти. Чайте, ще потом виж дали може кой. Се изляза за толкова силния звук. Но съм развълнал хора, точно заради това. Просто... Кога не ми се беше пада, вижте съм. Вижте го колко. Сестра ми е до мен. И да, хора, този дейки го направих, си не го качих толкова скъпички. Няма да бъде за нищо. Събирам 40 000 за лек. Случайно се чудите. И това ще е. Това е просто информационно видео и